Здравейте! Аз съм Ирена Христова, а вие сте с YouTube канала на Билкови тинктури БГ. В днешното видео ще ви запознаем с едно изключително мощно растение, но неговото действие по-би заинтригувало мъжката ни аудитория. Става дума за едногодишно растение, разпространено по целия свят. Много от вас биха го счели за плевел, ако го видят. Въпреки, че на пръв поглед обикновено растение, то се слави сред спортистите като позволен допинг, тъй като една от основните му функции е покачване нивата на тестостерона. Заслужава си да научите повече за билката, наричана у нас бабини зъби. Затова останете с нас. Трибулус е плододаващо средиземноморско растение, покрито с бодли. В България е известно още и като бабини зъби и има важно значение в традиционната медицина. Хората използват плодовете, листата и корените на растението като лекарство. Това определено е агресивен и издръжлив инвазивен вид, широко известен дори като вреден плевел, поради малките си дървесни плодове с дълги, остри и твърди бодли, които лесно пробождат боси крака или тънки подметки на обувки. Именно оттам идва и интересното име на билката в България. Трибулус е широко разпространен по целия свят, както вече споменахме, в топли, умерени и тропически райони. Мрежи от финни коренища произлизат от основния корен, за да се възползват от почвената влага, чрез която растението може да оцелее при сухи условия. Расте в почти всяка почва, но процъфтява в сухи, рохкави, песъчливи почви. Защо хората приемат бабини зъби? Хората използват билката, за да подобрят спортните си постижения, кондицията на тялото, както и широк спектър от здравословни проблеми, сред които сърдечни и сексуални оплаквания. За проучвания показват, че растението може да бъде полезно за намаляване на симптомите на ангина, сексуални проблеми и за страдащите от безплодие. В допълнение към посочените вече потенциални ефекти върху здравето, бодливото растение може да има и няколко други позитивни ефекта върху тялото. Да, това интересно растение доказано може да действа като диуретик, като увеличава производството на урина. Установено е, че активността на имунната система се увеличава, когато се използва тази билка. Като част от добавка с много съставки, билката може да има значими антидепресивни ефекти при хората. Изследванията показват също и възможни противовъзпалителни ефекти. Високите дози от бабини зъби могат да осигурят облегчаване на болката, където и да се намира тя по тялото. Има също така данни и за възможен противораков ефект. Приемът на трибулус през устата в комбинация с други билки може да намали зачервяванията и кожните огнища при възрастни деца с определен вид екзема. Помага също и при увеличена простата. Ефектът на трибулуса при еректилна дисфункция е напълно позитивен. Сведенията, приемането на бабини зъби в продължение на 3 месеца подобрява ерекцията и сексуалното удовлетворение при мъжете, с и без състояние, наречено частичен андрогенен дефицит. Много изследвания показват, че приемането на хранителната добавка в продължение на 2 седмици преди интензивни упражнения може да намали някои мускулни увреждания, причинени от тренировките. Приемането на бабини зъби може да подобри редовността на менструалния цикъл, да подобри качеството на живот и също да намали телесното тегло при жени с този проблем. Помага също и при ранен оргазъм при мъжете. Смята се, че приемането на добавка, съдържаща трибулус и други съставки, всеки ден в продължение на 3 месеца увеличава времето до еякулация с 30 секунди. Добрата новина, що се отнася до либидото. Трибулус значително може да го подобри. Доказано е, че господата с намалено полово влечение, употребявайки трибулус ежедневно в продължение на 2 месеца, увеличават сексуалното си желание с до 79%. Въпреки че хората често приемат бабини зъби,
заради нарушенията в сексуалната функция, тази билка има много важни други ефекти, които са полезни за здравето и си заслужава да им се обърне много сериозно внимание. Не бива да забравяме да следваме съответните указания на етикетите на продуктите и да се консултираме при нужда с фармацевт или билкар преди употреба. Начин на прием. Може да приемате лечебното растение под формата на чай от бабини зъби, капсули или таблетки или билкова тинктура, която е течен екстракт от билката бабини зъби. Препоръчителен прием е 20 капки, разтворени в чаша вода, 3 пъти на ден. Тестостеронът е изключително важен за мъжкото здраве. Затова ние от Билкови тинктури сме събрали всички полезни съставки на тази билка в нашата билкова тинктура Tribulus. Възползвайте се още сега от възможността да подобрите здравето си, използвайки изцяло натурални билкови продукти. Ако имате въпроси, ние сме на среща. Що се отнася до дамите, не се притеснявайте. Следващият път сме подготвили нещо специално и за вас. Аз бях Ирена Христова, а вие бяхте с YouTube канала на Билкови тинктури БГ. И не забравяйте да се абонирате за канала ни, както и да гледате предното ни видео, ако все още не сте го направили.